сърцето има доводи, които разумът не познава. Три! Добро утро! Датата е 26 август, нашата сватба. Часът е 8, аз отивам на грим, приспах си вкъщи, както се прави по традиция. И след малко ще ме видите красива. Взимаме ви с нас на този хубав ден. Очаквайте и най-различни кадри. Надявам се да успеем да снимаме, да можем да ви пренесем вас в този ден. Наслаждавайте се! Гостите дойдоха, първите ми брочи дойдоха, фотографите са тук, видеографа, и сега почвам да се обличам. И официално обявяваме начало на сватбата ни. И разбира се, по стара българска традиция, кумовете трябваше да ме измъжат малко по пътя. Музиката къде? Делиш ти без музика? Витрилото ти много щипено. Аз реших да запуша в хола с джип, воеден на една приятелка, но Деско е решил да направи проби в системата и в момента е донесъл вишка. За тези, които не знаят какво е това, това е едно устройство, такова един автомобил, в който можеш да скачваш на високо. Та той е решил да мине директно през прозореца на третия етаж. Аз ще питам колко човека може да скача, да скачим 4-5 човека. Аз съм на метъл. Няма грижа. Покажа и една от шаферките ни. Ето това е Миленка. Ето там има още една приятелка, която пък прилича на шаферка. Това е Рени, нашата фотографка хубава. Това е Йони. Това е моята сестра, малката булка. И Викси, къде е Викси? Викси. Добре, ето още шаферки, които ще ме пазят. А, ето е и Викси. Ето го е един малък юнак, където се скрито избяга. Опа! Е така. Шаферка две. Аз като за две шаферки. Като за две, да. И така, ай да видим сега колко ще плаща и дръжте ме краде. Давай! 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 Не, само още 6 чифта. Не,
Да, да, ми купърчето и да се прекрасвам. Не. Тук иска песен, само с песен. Каква песен пари да даде? Каква песен за това? Първо пари просто да се. Каква песен? Хайде песен! Не има да песен да даде! Песен! Лига моя! Се униме! Слухи се! Се униме! Оце горя! Със трепещи ръце! Милвам те, скуси се твои! Добър вечер, свете мое! Вече трябва да е пенали. Взехме булката, откраднахме, уръсихме със супер много пари, откраднаха ми автокрана, не можах да се кача горе с вишката, трябваше по стъпалата, защото ме предадоха. Мъка, изместихме една кола и чупихме скоростната кодия, за да изместим на скорост. И сега отиваме към крепостта за външния ни ритуал. Влизаме в момента в крепостта за открития ритуал. Булката, както може да види, ма чака да я мъкна. И само гледайте за какви камъни става дома, да се научи така, толкова ще вървят, не знам. Страшно е. Отиваме да подписваме и благодарим. Благодарим, това е крепостта на любовта. И така, мили хора, вече ме откраднаха. Те първо предстои открития ритуал, най-вероятно ще видите украсата. Видяхте и екшън, на който беше, детско курито се бори за мен. И ето, спечели една хубава булка. След което отиваме в ресторанта да се веселим и очаквайте много готини изненади, които сме подготвили за гостите и за вас. Понеже не знам как точно да обясня любовта си към теб, просто искам да ти кажа. В сърцето има доводи, които разумът не познава. Браво! Обещавам ти, че ще те обичам през целия ни живот. И знай, че ще те откривам отново и отново във всички следващи животи, за да мога завинаги да те обичам. Защото сърцето има доводи, които разумът не познава. Обичам ти 3000! Няма да го
Тебе ли ще са? Трябва да се подпишем тогава. Пак стига и напомням, ей! Сега да ни са подгоните така. Сега гледай ръчилицата, какво става? Къде подписва? Къде? Я спала си ми на късто! Габи, Деско, всички заедно ви обявяваме за съпруг и съпруга, можете да се цилунете още веднъж. Специално Габито вече е моя съпруга. И отиваме към банкета. Ви гости, добре дошли в тази светла зала. Тя цяла е от радост засияла. Добре дошли и моля ви станете и щастливите съпрузи посрещнете! Тази вечер ще се тръгне от тук с прекрасна съпруга. Беше интересно предложение и заплаха. Добър вечер и от мен на всички. Скъпи Габи и Деско, скъпи наши приятели, скъпо семейство Йорданови, не забравяйте да се подкрепяте един друг, да бъдете верни един на друг, да се грижите един за друг и не на последно място, не забравяйте да се обичате. Благодарим ви, че сме ваши кумове. И нашия кум да поведе кумското хоро. Първо искаме аз и Габи да благодарим на нашите скъпи кумове, че избраха да бъдат до нас в този святъл ден за нас двамата. Че са винаги до нас и винаги ни подкрепят и знаем, че можем да разчитаме на тях за всичко. На второ място... На второ място искам да благодаря на семейството на Габи, че са създали една такава прекрасна жена и аз имам честа да я открадна, да се взема и да направя моя жена. Айде, Габи!
искам и да благодаря на моето семейство, че са направили един такъв страхотен младоженец и Габи има места! Не открадни такъв младоженец! И накрая, но не на последно място, искаме двамата с Габи да благодарим на всички вас, които дадохте от всички краища на България, хора да има дори от Гърция, от чужбина, от всякъде. Горнаковца, Варна, Свещов, Русе, София, Бургас, където се срещате най-вероятно. Калифорния и Штатите. София. Благодарим ви наистина на всички, всеки един от вас. Просто едно голямо благодаря и на здраве. Сте тук до нас и ни уважихте и отделихте този ден за нас, за да го прекараме заедно с вас. Айде, давайте! На здраве! Желаем ви здраве, здраве и само здраве. Всичко друго се купува и ще се го направим. Честит празник на всички! С пръстенцето. Не се притеснявай. Точно и за това ставаше въпрос. Аплодисменти, браво, браво. Аплодисменти, ао ми ще ви падна. Айде всичко да си го умеете с усни. И ни пъркай там реч. Браво, изкарахме тортичката. Заповядайте им общо. Айде сега и ми удържете си едно парченце. От кой етаж? Ай, няма глутен, глутен няма. Давай. Страхотни. Е, това е много добре. Добре, добре, виждам, че тортичка няма да идете, ама я съм целувай ти като хората, я сега. Горчиво! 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 Оляхте се! Младоженеца, заповядайте към обекта. За лицева опора. Така, сега. Двамата от тута страна, заповядайте. Двамата от тута страна, така. Искам да го хванете, да го дигите в лозога, а кумът ще го навигира зад. Трябва да имаме и кормолач. Така, готови ли сте? Отзад за краката кумът. Габи, дигаш роклите и гурка ми отдолу, защото ти е. Або не смети! Хайде, гуркайте го! Тръши! Е, много трябва от такова. Чета, не така, не така пред майка и баща ми, моля ви се. Габи, добре ли си? Заплевам си краката. Ей, пози го малко въздух, бе. Да не го отървай тук. Ядам какво има. Аплодисменти! Ами горе! Младоженица горе! Щахме да направим младоженица така с морско даряване, не? Сега! Но всички регени да ви кажа, като хваните, слагате си го веднага на главата. Цял вечер така. Нали? Няма как. Това е традиция, но тук е много държата.
нали, жертиер на главата, штракс, снимки, повеждаш хората и така. Едно, две, три. Който кот хвана лобува? Който кот хвана лобува? Каквото е върче. Ей, твоите ли са? Или на майка си? А, на главата. Ей, Спайдермен си ти, едно, две, Деско, три! Как се казваш? Йорданчи! Повече! Добре, ти си следващия ген, знаеш ли? Ако искаш още тая година, ако искаш до година. Шаферката, къде? Така, шаферката къде? Избягай! Заборявайте, заборявайте, айде, ето другата млада двойка, която... Кога ще се венчаете? След 2 години. И що, като завършиш? Не. И що пак 2 години? Нещо такова, след 2 години! Само един момент! Готови си? Добре, на три или на три и? Как? На три, без и. Чисто три. Добре, значи на три, готови си? Едно. Две. Как се? Три! А обаче сърцата бам! Очи отри обратно, нали? Под мъжете, които чакат се да правим ти букета, направо сърцата, оп, и обратно. Деско, малко по сега. Да, да. Айде, айде, моля си. Гави, гави! Раз. Два. Три. Кой? Врачанката! Ела тук, бежунце, моя книга, ти така не почетена по стара българска традиция. Който хвана жертиера и букета, повеждат хорото. Дари, аз съм във влог. Себе си съм, за първи път съм. Харесва ме. Трябва да правя сме на автор. Автор на автора. Как ти се казва? На здраве на всички. Часът е 4. Да! Браво, това ще я да кажа тук, що в момента. И също. На здраве на всички. Тук му си обсъждаме абсурдните неща, които станаха днес, които сте видяли. И това е една от най-силните части на компанията. Последните оцелели. Двигателя. Така, да, двигателя. Така че, да. Финала е това, най-вероятно. После ще се включим набързо. И така, хора, ние вече сме в хотелската ни стая. Часът е 8:30 сутринта. Да, както виждате, имаме супер дневна светлина. Стояхме до последно в ресторанта и беше много хубаво. Много между другото, един приятелски съвет към всички младоженци, вземете си 2-3-4 ризи. Това е третата риза, с която съм, така че ще имате нужда. Да, то просто като се движиш наляво надясно и няма как, макар че беше добра климатизацията. Хващате за едно, за второ, за трето, искаш не искаш, препотяваш се. Да, надявам се да ви е харесало. Съжаляваме, ако е малко по-хаотично. Не можехме да ви обърнем много внимание на вас. Снимахме когато можем. През останалото време, тези, които организират сватба, знаете как е. Постоянно те дърпат на някъде.
И така. Така. До нови срещи. До нови срещи. Обичаме и ви.